Helikopter, helikopter. Иска да ме бия яко, няма. Тук се знахме, но по дерето, дръж. Тук с тази гума няма излезе, вика, с хеликоптер ще ме дърпа. Да, не, тук с дерето, ама няма да дърпа от това. Това горе? Ааа, не така бе, човек. Това горе. Горе ли това? Емо, нямаш да кажеш за камерата? Номер едно си ви, няма какво да бъде. Не аз бе, за групата, това на... Какво да кажа? Искам да кажа, че... Там мога да се стане. Има един моторист от старите. Така? Марчо Руч. Ей! Нищо не показва, само сменя глави, амортисьори, лепинки всяк ден. Обаче ние не мога да излезе. Защо така, не знам. Давай, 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 давай